Здравейте на всички! Както много от вас вече знаят, преди около месец излезе от печат новата ми книга "Психология на по-добър свят". Искам да ви съобщя две добри новини, свързани с книгата ми. На първо място искам да ви споделя, че инициативата, която започнах за рождения си ден, за разпространение на книгата ми, ще продължи до края на годината. Участвайки в тази инициатива, вие както подкрепите мен като автор, така и принасите за осъществяването на благотворителна кауза. Част от печалбата от продадените книги отива за благотворителност. Припомням начините, по които може да участвате в инициативата. Единият е да закупите лично от мен книгата или да я поръчате, като аз се изпращам по Speedy и Еконт. Друг начин е да я подкрепите чрез спонсориране. Според възможностите и желанието на всеки един, който иска да участва като спонсор за разпространението на книгата. И по допълнително ваше желание, всеки, който иска, може да хареса страницата на книгата в Фейсбук "Психология на по-добър свят" Теодор Василев и да покани свои приятели, да сподели със свои приятели, също да я харесат. Друго, което искам с голямо удоволствие да ви съобщя, е, че предстои представяне на книгата ми на 12 ноември от 17:30 часа в Арт Клуб Ретро към Народно читалище Съгласие, град Каварна. Благодаря на всички, които сега са подкрепили инициативата ми, по който и да е от тези начини, и на тези, които възнамеряват да го направят. Също за мен вашата подкрепа, вашите казани добри думи означават наистина много и ви благодаря от сърце. Ще се радвам много да се видим на представянето. Заповядайте!